Oh, what are you saying? All you Trekkies and TV addicts, don't mean to diss, don't mean to bring static. All you Klingons in the fucking house, grab your backstreet friend and get loud. Blowing doors off hinges, grabbing with the pinches. And no, I didn't retire, I snatch it off with the needle nose pliers. Package will overhaul. Wagon. Сме чували за Веган. Здравейте, аз съм Петко от Street Chefs. Намираме се в нашата нова каравана на улица Лабин, където днеска ще разкажем малко за уличната храна, как я правиме, какво ще правиме, какво мислиме, какво не мислиме. Добре дошли! Здравейте, аз съм Димитър и съм един от съоснователите на Street Chefs. В момента се намираме в най-новата ни локация в центъра на София. Зад мен е кухнята, там се приготвя храната, която 7 години приготвяме. И така. Доскоро по нашите ширини уличната храна се възприемаше като нещо компромисно, съмнително качество, съмнителна хигиена, неясни продукти и съставни части. Така че ние искахме да променим този образ. Вярваме от самото начало и продължаваме да вярваме, че уличната храна може да бъде качествена, интересна, вкусна, да е прозрачно за клиентите, какво се готви пред тях и да е без компромиси в общи линии. Ние имаме самочувствието, че стартирахме стритфуд културата въобще в България, ако щете. И то в истински вид на стритфуд. В каравана, на улицата, близо до хората, с отворена кухня. Винаги искаме да покажем това, което правиме, да е пред клиентите. Което всъщност е и стритфуда. Като започваме преди 7 години, нямахме никаква представа какво се хвърляме. Беше много романтично, много шарено излезе за нас цялото това начинание, защото ние имахме доста по-скучен и сух бизнес. Това ни отвори едни така много широки и проветриви врати за нашето бъдещо начинание. Далеч не предполагахме какво ни очаква, особено с настъпването на зимата. Но и не само, и с персонала, с... Ние това сме го казвали много пъти, те имаха... Първите момчета бяха много притеснени, като отворихме капака на караваната, защото никой от тях не беше свикнал да, докато работи, да му гледат в ръцете буквално. И това беше някакъв стрес такъв за тях първоначален, който после преодоляха и даже почнаха да се радват, нали. Мисля, че даже повечето, ако ги питаш дали биха искали да се върнат да работят затворени в кухня, по-скоро не биха. И нали, това е някакво предимство на уличната храна в случая. Стритфуд пазара се разви доста последните няколко години. Ние направихме няколко стритфуд фестивала при нас на локацията ни на Ангел Кънчев и сме канели доста наши колеги с каравани, камиончета и каквото имат, щандове за храна, за коктейли. Така че доста хора, мисля, че се престрашиха да пробват. На някои се получи добре, на други не чак толкова, но труден е малко този бизнес и изисква внимание и прецизност, за да се прави, защото ние работим на улицата, зависими сме от много неща. Всъщност на българската стритфуд сцена ми се струва, че има много още какво да видиме. Колегата така преди мен се изказа доста благо за цялата ситуация. Аз по-скоро бих казал, че съм не ми се оправдава от очакванията за това, което трябваше да се случи, темповете, с които се случва. Вероятно до голяма степен, нали, се дължи и на
на горчия и опит, който преследва този тип начинания. Хората се фърлят много романтично в това нещо, много така превъзбудено, но реалността много бързо ги натиска и някои от тях се отказват. Не е достатъчно да вземеш много бушче и да го нашариш в цветовете на дъгата и да отвориш. Това е само опаковката. Отзад и отдолу дебнат много, много така сериозни изпитания. Най-трудно беше в началото, когато се учихме. Дойдохме от друга сфера, освен че и двамата обичаме да готвим ния хоби, нали, нямахме идея как се движи този бизнес и как се управлява. Първите няколко години, докато смажеме машината, беше доста трудно. Нямаме някаква конкретна област, която движи само единия или другия, но като цяло гледаме да се допълваме и да взимаме решения адекватни. И ми спориме, но то в спора се ражда истината. Така че... Всичко е въпрос на концепция, кой какво иска да покаже на улицата. Ние в случая стартирахме с бургери и някакси беше популярно, беше много... Тръгваше тъкмо този тренд в уличната... Не само в уличната храна, в световен мащаб някакси много преля от Америка към Европа тая вълна рязко и ние оцелихме този период и някакси бургерите се утвърдиха в караваната. Ами ние от ден първи работиме с прясно месо от България. Решили сме да ползваме български производители, за да сме сигурни, че това месо не идва от другия край на света и е минавало през замразяване, размразяване и така нататък. За нас е много важно да ползваме прясно месо за да стане добър бургер. В България има доста производители последните години. Инвестираха се доста средства в ферми за месодайни породи, каквито ползваме ние. В момента работиме директно с такъв производител, собственик на такава ферма, който ни осигурява три пъти седмично доставки на прясно месо. И другото хубаво е, че винаги ползваме една и съща порода, и купуваме месото само от един производител, което ни гарантира постоянството в стандарт. Защото е много трудно, когато се работи с различни производители, всеки храни животните по различен начин, пият от различно място вода, нали? Това после се отразява и на самото месо и съответно и на самия бургер, когато го приготвим. Идеята ни е да развием този бранд наистина и да стане глобален, а не само в България. Ми искам да го видя в Европа, искам да го видя извън Европа, искам да го видя по света. Това сме си. Аз поне лично това съм си поставил за цел. Някакси от самото начало ние си го борим с Три Чепс като караваната на Ангел Кънчев, а то някакси неусетно порасна, превърна се в нещо като бенчмарк на пазара, като утвърден бранд, който доста сериозно работи като марка. От самото начало ние го построихме така бизнеса, че той да може да ескалира. Нали, на някои хора ми изглеждаше много смешно в началото там, дори съм чул и подигравки, нали, но ние си го построихме бизнеса така, че той да може да ескалира. Миналата година претърпяхме една сериозна крачка направихме напред, която пък от тук нататък ни позволява да ескалираме наистина вече, без да се притесняваме. Както се казва, от тук нагоре е само небето, от нас зависи.
Значи бургера се яде супер елементарно. Просто трябва да се приложи основното действие първоначално, а именно да се сплеска хубаво. И от тук насетне остава само да му се насладиме. Може ли суфетка?